Господи, тая сутрин ние като жадна земя искаме да бъдем напоени от дъжда на истината, който пада от небето и пада на земята, за да произрасте земята блага, за да изпълни Твоята воля. И те молим, Твоето Слово нека не се върне на празно. Нека да не се върне след като е чукало на вратата на ума ни, на сърцето ни, но никой не му е отворил. Молим Те, Словото Ти да бъде добре прието и да намери почва за себе си. Всичко това се молим в името на въплотеното Слово Божие, Исуса Христа, нашия Господ, и Църквата Божия казва Амин. Тази сутрин бих искал да ви прочета един текст, който се намира в 17-та глава от книгата Деяния на апостолите. Ще ви прочета от 16-я до 23-я стих включително. Деяния на апостолите, 17-та глава, от 16-я до 23-я стих включително. Чета. А като ги чакаше Павел в Атина, духът му се възмущаваше дълбоко, като гледаше града пълен с идоли. И тъй разискваше в синагогите с юдеите и с набожните и по пазара всеки ден с онези, с които се случеше да се срещне. Също и някои от епикурейските и стоически философи се препираха с него и едни рекоха, какво иска да каже този празнословец? А други, вижда се, че е проповедник на чужди богове, защото проповядваше Исуса и Възкресението. И тъй взеха го и го заведоха на Ереопага, където казаха, можем ли да знаем какво е това ново учение, което ти проповядваш? Защото внасяш нещо странно в ушите ни, бихме искали да узнаем какво е то. И всички атиняни и чужденци, които престояваха там, не си прекарваха времето с нищо друго, освен да разискват или да слушат нещо ново. И тъй, Павел застана сред Ереопага и каза, атиняни, по всичко виждам, че сте много набожни. Защото като минах и разгледах предметите, на които се кланяхте, намерих и един жертвеник, на който беше написано на непознатия Бог. Този, на когото се кланяте, без да го знаете, него ви проповядвам. Тук ще спра. Историята продължава с това как Павел използва този момент, в който се намира на Ареопага, поканен, между другото, много често, когато сме поканени, хората отварят ушите си, за да ни чуят, а когато се натресваме на места, на които не сме поканени и просто се взривяваме като бомба и сяваме смут, колкото и важни неща да казваме, никой не иска да ни чува. Така ли е? Ето ви, още от самото начало, един прием за успешно евангелизиране. Проповядвай там, където те канят. Защото там, където те канят, искат да те чуят. Е, ние във времето ще разбереме, че има моменти, в които хората, които са противници на истината, в един момент ще кажат, чакай, тук не сме съгласни и може да ни прекъснат. Въпросът е обаче, че там сме поканени, че там има желание да бъдем чути и там има диалог, там има отворено сърце, размишляващо и там благовестието може да намери почва за себе си. Така че винаги си задавай въпроса, аз желан ли съм като гост, като присъствие? Искат ли да ме чуят? Питат ли ме? Интересуват ли се от моята вяра? За съжаление, в повечето случаи ние като някакви такива окупатори, завоеватели, влизаме в пространства, където не сме поканени и започваме да казваме истини за неща, за които никой не ни е питал. Както и да е. Павел, докато чака своите съработници да се съберат и да продължат своето мисионерско пътуване в други градове в Гърция, апостола чака своите съработници на пазара. Там, където е сборището, там, където е тързището, там, където по естествен начин масите са се събрали. Ето отново благовестието понякога индивидуално, но Павел, например, използваше винаги сборищата, винаги място, където не само ще има противници, които ще му бъдат опоненти, но ще има и хора, които ще кажат, чакай, дай да го чуем този човек, я да видим какво има да каже. Нали? Затова втори съвет в това как да бъдем успешни в евангелизирането. Винаги, когато искате да имате успех в евангелизирането, сега, тук говоря за малко по-мащабни кампании на евангелизиране, не такова приятелско евангелизиране, трябва да търсим местата, където има разнородни хора с разнородни интереси, просто сборищата.
Затова, между другото, един съвременен мислител е казал така. Ако се водим по принципа на Павел, че благовестието трябва да се случи на пазара, означава, че всъщност ние трябва да мислим за стратегии как да благовестваме в Амазон, в eBay и в продавалник. Защото там е сборището. И е бил много прав. Така. Историята говори за това, че бидейки поканен на Ареопага, това е място, което и до ден днешен съществува недалеч от Акропола в Атина, на едно високо място, където са се събирали философите и онези, които са ходили на идеологически туризъм. Между другото, тук се казва, че има много чужденци, които са били там, в Атина, и те не са правили нищо друго, освен това по цял ден да стоят и да слушат. Кое как се прави и какво е най-новото обяснение за това какъв е живота, кои са боговете и кое как трябва да се случва в живота като цяло. Атина е била идеологическата столица на света. Ето защо и до ден днешен Атина и нейния Ареопаг има изключително въздействащо влияние в живота на човечеството. Ние може да го отричаме, но то е посято като семе, което все още дава плода си. Малко по-нататък ще ви докажа това нещо и ще демонстрирам как това е възможно. Но въпросът е такъв, че Павел застава на площада, на центъра, на идеологическия свят, там където се изковават новите представи за това какъв е живота, кои са боговете, какъв е смисъла на всичко, кое как се прави. Там са големите философи. Между другото, във всяка светска дисциплина, било то научна или в сферата на изкуствата, независимо дали говорим за художествените изкуства, за музикалните изкуства или друг тип изкуства, все някъде в света е построена грандиозна зала, където най-големите искат да направят своя перформанс, там да си покажат музиката, да си покажат идеите, да си покажат картините, да си покажат творчеството по някакъв начин. И вече стъпвайки там, те биват зачетени като хора, принадлежащи на висшата гилдия в дадена дисциплина. Павел е на мястото, където се изковава философията на света и до ден днешен това работи. Там е работилницата на идеите. Той е поканен, както казах. Но Павел е с много смесени чувства. Представете си един човек, който никога не е ходил в Атина. Да кажем, вие сте израснали на село и изведнъж Ломбур, дето казват на село, в Madison Square Garden, което е градската градина в Ню Йорк, където се правят най-грандиозните политически, културни мероприятия. Разбира се, огромността на небостъргачите, невероятността на трафика и на цветовете и човешкото движение ще ви смаже. Павел се чувства смазан в някаква степен, макар че ние не искаме да го четеме в текста, нали, това е великия Павел. Той се чувства смутен от факта, че на пазара има толкова много идоли и всъщност той отива на Ареопага с такива смесени чувства и се чуди как да започне своя разговор с тези философи, които са го поканили. Павел е израснал в ситуация на строг монотеизъм, в една вяра, в която Бог първо е един, не са много боговете, има един Бог с едно име. Второ, този Бог стриктно е заповядал на израелтяните да не го изобразяват по никакъв начин и да не го свързват с образ или подобие на нещо, което човек може да си представи или което може да комбинира като форма. Независимо дали е горе на бето, долу на земята или под земята. Това го четем във втората заповед от Моралния закон на евреите, 20 глава на книгата на Изход. Сега, той е свикнал да ходи на религиозно поклонение и да отива на едно място, което е наречено храм, където е духовната столица. Там, където се разискват богословски истини в Израел. Сега обаче той е в светския вариант на това, което той е видял в Ерусалим. Разликата е там, че Атина е в пъти по-голям град, човешката маса е в пъти повече от тази, която е в Ерусалим, дори във време на големите поклонения, големите празници, като Пасха, да кажем. И на пазара, освен всякакви гадости, които евреите считат за нечисти животни, се продават и най-различни идоли на боговете, на множеството богове, в които вярват атиняните.
Но всъщност, за да има отправна точка в разсъжденията си и диалога си с философите, той използва една малка статуетка, за която ни се казва всъщност, че е изображение, предмет на един олтар, на който е написано на безименния Бог. Забележете, статуетката е на олтара на безименния Бог, а не е репрезентация на лицето му или на тялото му или на каквото и да е било нещо, което е самия той. Там има един олтар. В древността хората са струпвали камъни, в общи линии един куп камъни, на който жертват отгоре и го наричат на Бог еди кой си, на Бог еди кво си, в зависимост от жертвата, която принасят и времето, в която я принасят. Сега, Павел е взел от пазара една статуетка, не знам глинена ли е била, глинена, защото всъщност на пазара се продава за народа. От археологията днес имаме изключително много такива артефакти, които ни говорят за това масово производство на идолчета, повечето от които са били глинени за народа, вече бронзовите или направените от по-скъп камък са за елита. Така че в общи линии по-богатите хора са успяли да си купат идоли от по-скъп материал. Но както и де, апостола казва, вие смятате, че аз ви говоря за нещо ново, всъщност не е така. Аз ви говоря за нещо познато, което обаче до този момент за вас не е имало име. За този безименен Бог аз ви говоря. Преди известно време, преди 7-8 години, аз се надявам, дълбоко се надявам, че сте забрали момента, в който ви говорих за този олтар на непознатия Бог, но за онези, които са го забрали, онези, които не са го чували, ще го кажа пак. Като използвам факта да ви кажа, че не е достатъчно да четете Библията. За да разберете Библията, трябва да ровите на много други места, за да може да си обясните какво се има в предвид в някои неща, които са само констатации в библейския текст. Например, олтара на безименния Бог. Няколко стотин години преди Христос, преди Павел да се намира на Атинянския площад и там на Ареопага, в Атина се случва нещо, което е било съвсем характерно за древността. Започва да върлува чума. Знаете, че срещу чумата хората не са имали никакви средства и са разчитали само на молитва към боговете си. В момента, в който в града започва чума и вече стотици хора започват да умират, атиняните правят това, което са правили всички древни хора. Излизат извън града, построяват си алтари на всеки от своите богове и започват да принасят жертви. Въпреки това обаче, гнева на боговете не се омилостивява и чумата продължава. И тя продължава в такава степен, че заплашва тотално да изличи града от лицето на земята. И тогава един от атинянските мъдреци казва следното. Хора, може би има някакъв бог, чието име не знаеме, на който не сме принесли жертва, който ни е разгневен и понеже не сме го умилостивили, това зло продължава. За да разберем дали е така, ще изведем на атинските хълми едно смесено стадо от бели и от черни овце. Между другото, само да ви кажа, в древността и особено на изток, черните овце не са били обичани. Знаете ли защо? Поради една много проста, практична причина. Никой не носи черен цвят там, където грее много силно слънце. Тоест, вълната, която е черна, тя може да прави черно платно, по естествен начин, нали, черна тъкан. Но на място, където пече постоянно слънце и лятото е 50 градуса, както е Близкия изток, да кажем, или 40 в Средиземноморието, се обичат белите овце, защото от тях се произвежда бяла вълна. И така, смесено стадо. Смесено стадо. И всъщност мъдреца казва, ако това стадо като се пусне, белите се отделят от черните, вижте сега, овцете не познават бяла черна овца. За овцата, другите са си овце. Те не се... Всъщност те вървят заедно заради миризмата. Пък нека да ви кажа, черната овца не мирише по-лошо или по-хубаво от бялата овца. Така, те си върват и си пасат. И всъщност мъдреца казва, ако те се разделят, значи има някакъв бог, чието име не знаеме и той ни е гневен. Така и става. Извеждат стадото, стадото се разделя и те казват, аха, струпват камъни, принасят черните овце в жертва и чумата престава. От този момент нататъка обаче, тези хора имат само откровение, че има някакъв бог, чието име не знаят. Обаче откъде да разберат как се казва той? Единственото нещо, което могат да направят, е една малка статуетка, която постоянно да им напомня, че има някакъв безименен бог.
И ако един атинянин се моли срещу чума или се моли за благословение, когато изреди всички свои богове и проблема продължава или благословението още не идва, той трябва да се моли и на непознатия бог, за който атинияните вече знаят и са известени. Апостолът всъщност прави връзка с това събитие, което се е случило преди няколко стотин години и е формирало културата на атиняните и своята вяра. И той им казва: аз съм тук, за да ви кажа за този бог, на който вие сте се покланяли, без да знаете името му. На непознатия бог. Днес обаче аз искам да използвам този текст само като отправна точка за други мои разсъждения. Днес искам да говоря за непознатите богове, на които се покланят съвременните хора. Днес картината е напълно различна. Ако на пазара в Атина е имало много статуетки, които са наречени идоли, ние моментално като кажем идол и си кажем, нали, някои от тези статуетки са били изключително изящни произведения на изкуствата. На изкуството. И всъщност те са били много високо остойностяни просто като произведения на изкуството. И те са били една умалена форма или представа на това как хората са описвали боговете си такива, каквито те са ги знаели от своите народни митове и легенди. Така че идолите са някакви статуетки. Те може да са много красиви. Но въпросът е такъв, че докато в древността на Атинския пазар, когато Павел е разглеждал, той е виждал изобразени под формата на статуетка всички божества на гърците. И всички божества, които гърците са внесли от другите народи. Защото в своите завоевателни походи, например Александър Македонски, който искал да обедини света и да му даде гръцка писменост, култура и религия, не само е дал, но е и взел. И сега, Атина е място на нещо от рода на илиенци, само че за религиозни предмети. Ако човек иска да си купи ефтино статуи на Едро, на Зевс или на Аполон или на Афродита, отива в Атина и ги купува и след това се връща на село и ги препродава с 20% наценка. Така се е правило. Това е било изключителен пазар. Вие знаете защо избухва въстание в Ефес, например, където изгонва Павел и там той е застрашен да бъде линчуван от тълпата. Именно заради търговците на такива предмети. Както и де, религията винаги е било средство за богатяване за някой. Но да се върна към темата си. Днес на пазара всъщност нещата са обърнати точно обратно. Имаме множество от статуетки на непознати богове и съвсем малко символи на нещо, което е познато. Днешните хора служат на богове, чието имена не знаят. В Деяния на апостолите много ясно се казва, че двете групи философи, които проявяват интерес към това, което има да каже Павел, са епикуреите и стоиците. Епикуряните и стоиците. Това са два типа философски школи в Атина, които са започнали в общи линии 200-300 години преди Христос, преди Павел да се яви в Атина. Тоест, вече имаме утвърдена школа на мислене със свои представители и една добре представена в религиозния и философски елит на Атина и на атинското общество група. Това са хората, които го завеждат на Ареопага и му позволяват той да говори, за да разберат за какво става въпрос, за какъв Христос става въпрос, за какво възкресение от мъртвите. Какво е това нещо ново, каква е тая нова религия. Не знам дали знаете, но Епикурей, например, или Епикур, е гръцки философ, който е живял в 4 век преди Христос. За него се говори изключително малко, но истината е такава, че той е повлиял страшно много на гръцката религия, на гръцкия начин на живот, на гръцката култура и, ако ми позволите грубо да генерализирам, това е философа, който има най-силно философско влияние в света, в който живеем днес. Никой от другите известни Сократ, Платон, Аристотел, Демокрит, Питагор не са имали и нямат такова силно влияние, както в древния свят,
така и в съвременния свят днес. Епикур, който е живял няколко поколения след Платон и Сократ, великите философи на Гърция, има интересна и странна философия, която е нещо ново. Кое е новото? Епикур, например, е първият философ, който казва, че ако въобще има богове, вижте, той подлага на съмнение реалността на божествата или това, че има божества въобще. Той казва, ако въобще има божества, те са горе на втория етаж и въобще нямат нищо общо с това, което се случва тук при нас. Затова, бъдете спокойни, живейте си живота. Те богове, които мислите, че са ви гневни, те въобще не са ви разгледали молбите, въобще не се интересуват от вас. Те са си толкова взети със своите изневери, прелюбодейства и извънбрачни деца и войни, че на тях въобще не им пука за вас. Спокойно, бе, какво сте се напрегнали? Бог ми е гневен, Бог ми е гневен, Бог ми е гневен. В същото време, защо трябва да чакаш някакъв Бог, който е на втория етаж, който въобще дали го има, не знаеме. Е, от време на време чуваме някакво потропване, ама Бог ли е, не или Бог, не можем да кажем категорично. Какво го молиш постоянно да ти даде това, да ти даде онова? Запретни ръкави и си го направи. Ето това е странното и различното в неговата философия. Това бележи някаква нова посока на развитие, в която за първи път, чисто на философско идеологическо ниво, някой дръзне да откъсне света, в който живееме, от ръцете на Бога или на божествата, зависимост от това, кой в какво вярва. Тук за пръв път се прокрадва идеята, че всъщност света е свободен и независим от божествата и че човек не просто сам трябва да осмисли живота си, а въобще да не се напряга и всъщност да се кефи максимално от началото до края на живота си. Между другото, кой мислите, че Павел цитира, когато казва яще, пийте и си носете новите дрехи и така цитира нещо, което чува на улиците в Коринт? Епикурейците, които казват, какви божества, какви 5 лева, дори да ги има, те са супер заети, сега ще се занимават с нас тук. И аз си гледайте живота. Между другото, Епикур е бил много силен философ и е създавал много силно движение и в момента, в който Павел идва в Атина, огромна част от Ареопага като територия принадлежи на епикуряните. Те са си заградили дворче, заградили са го с ограда и са направили една плодна градина, която между другото се наричала градината на Епикур, така както се е казвало и цялото негово движение. На входа на тая градина имало много интересен надпис. Там се е казвало така: Гостенино, тук ще прекараш добре времето си. Тук е върховното благо, тире удоволствието. Епикур всъщност е издигал в култ човешката наслада и усещането за удоволствие от каквото и да е било. От ядене, от пиене, от полово сношение, от носенето на нови дрехи, от новата колесница, от новата идея, от новата книга. За него смисъла на човешкия живот едно постоянно усещане на наслада, което трябва да те зарежда да твориш, да се възпроизвеждаш, да имаш семейство, да имаш работа. И всъщност в момента, в който ти изчезне насладата, то е защото ти имаш някаква идея за някакъв Бог, който те наказва или пък ти дължи някакво благословение. Всъщност, Епикур е имал мисията да освободи човека от тези стари и живени религиозни предубеждения. Няма такова нещо. Удоволствието. Това е върховният принцип. Някой ще каже, ти къде ни заведе, къде сме ние, къде са те, какво има общо между нас и тях, какво е това нещо. В края на късното средновековие, началото на модерната епоха, говориме 15-16 век, в недрата на Европа се извършва културна реформация, преди да има религиозна. Културна реформация, която ние наричаме просвещението. Всеки от вас е учил за просвещението в началното училище. Сега ви връщам 16 години назад, 26 години назад, 36 години назад, 70 години назад. Кой на колко, на каквато възраст е и когато го е учил това? Просвещението се заключава не само с началото на техническия прогрес, но началото, в който хората започват да откриват древните източници. Започва се развива археологията, изкопават се от недрата на земята отдавна забравени
писмени източници, като Илиада на Омир, да кажем, като Федон на Платон, да кажем, като много други текстове, които са били отдавна забравени. И в един момент пред лицето на европееца възкръсва гръцката философия, гръцката религия, гръцкия начин на живот. Това е началото на една епоха, която ние ще познаваме като епоха на модернизма, епоха на хуманизма. Епоха, в която човека казва довиждане на старите религиозни предубеждения. На старото християнство, което отдавна е изчерпило срока на своята годност, отдавна за нищо не става. Една идеология, в която църквата плаши хората с някакъв гневен бог, който постоянно е срещу тях и всякак си ги удря в кокалчетата, защото те пък напук на него живеят грешно и порочно. Или пък някакъв бог, който е длъжник на хората и постоянно трябва да им дава едно, друго, пето или десето. Разбира се, той не го дава безплатно, те трябва да си го купят. Сходене на църква, счетене на Библия, създаване на индулгенции и куп други такива неща, които са форма на откупване на благоволението на Бога. И изведнъж философията на Епикур идва на дневен ред. Епикур за пореден път е чут с големи уши от хората на изкуството, които започват културната революция във Венеция, оттам тръгва в цяла Европа, в която човека вече не е гнусен и грешен, той е красив. Микеланджело започва своите великолепни статуи, Леонардо започва да рисува човешкото тяло с цялата му красота, цялата му финност, цялата му хармония. Изведнъж човека спира да бъде някакво лазещо по земята червейче, което е незачитано от великия свят Бог. Изведнъж човека става нещо великолепно, нещо красиво. Започва да се рисува, започва да се правят статуи, както е било в древна Атина, в древен Рим. Започва писмено, започва някакъв възход. Човека започва да си вярва. Започва техническия прогрес, защото в момента, в който човека си повярва, той започва да прави. Прави в своя полза. Появяват се машините, появяват се двигателите, появява се светлината, откриват се радиовълните, после се открива компютъра, но всичко това в името на следната идея. Ако въобще има Бог, той да не би да ни се е явил да ни е казал, че го има. Ние си го измислихме. Някакъв болен мозък на име Моисей се качил на някаква планина, там на тъмно, видял нещо, чул нещо, слезал и казал на хората, че има Бог. Това са глупости. Няма такова нещо. Ние сме тук. Това е реалното. Твой живот, който е в твоите ръце, това е реалното. Затова спокойно не се напрягай, не си мисли, че някакъв си Бог ти е гневен. Или пък спокойно не си мисли, че някой ще дойде и ще ти даде някакво благословение. Ти си човека. Действай. И не забравяй. Важното е да ти е кеф. Да ти е сгодно. Да ти е уютно, да ти е топло. Да изпитваш тръпка, удоволствие. И в брака, и във възпитанието на децата, и на работното място, и на улицата, и в дискотеката. Важното е да ти е яко. Важното е да ти е яко. И вижте, не само християнството е отхвърлено, не само исляма е отхвърлен в културна Европа. Отхвърлени са всички древни религиозни предубеждения. Разни такива божества, с разни имена, Бог на това, Бог на това, няма такива работи. Извинявайте, че говоря сленг, но това е начинът, по който се говори на улицата, пък аз не съм на научна конференция. Няма такива работи. Няма такова нещо. Спираме с идолопоклонство, спираме с тия глупости. Дайте да видим как ще си оправим работата. И най-важно, да видим как на нас може да ни е кеф от този живот, дето го живеем. Какво сме се заболели и забрадили? Какво сме тръгнали в някакви си храмове да говорим за някакъв Бог, който никой никъде не е виждал? Няма такова нещо. Я стига си спрял да даваш дарения и дарове постоянно на боговете и да ги молиш за какво не. Купи си нова дрешка, на теб да ти е сгодно, добре да изглеждаш, да те харесат, че после да има хубаво преживяване. Това е религията, това е смисъла на живота. И какво остана? Стана следното. Хората си взеха идолите и им изтриха имената. Изтриха имената. Казаха, няма такова нещо. Сега, питам ви обаче. Това, че казваш, няма такова нещо,
прави ли нещото да го няма? Вие на цирка, ако сте ходили и сте гледали фокуси с зайци в шапка, нали ви показва чапката и ви казват, няма такова нещо. Е, добре, декът го няма, как го извади после за ушите? Нали? Всъщност, оказва се, че в момента, с който с гумичка изтриеме името на Божеството, ние нямаме гумичка, с която да изтрием Божеството. И от тук нататък Божеството си остава, но името му вече е неизвестно. И всъщност, парадокса на епикурейската религия и на съвременния модерен начин на живот, който е пълно въплъщение на епикурианството. Няма такова нещо като богове. Може да има, ама по-скоро няма. Пък и да ги има, те са супер заети. Важното е на теб да ти е добре. Направи си го сгодно. Нали? Да ти е яко. Се оказва всъщност, че е абсолютна глупост. Защото отричането на нещо не изтрива реалността на нещото. Затова и Павел казва, аз ще ви говоря за този Бог, на който не му знаете името. Обаче, атиняните са съгласни, че макар и той Бог да няма име, той е напълно реален, както всички останали. Така ли? Тоест, те знаят, че този олтар принадлежи на някакво същество, което реално съществува. И то определя по някакъв начин живота на хората. Сега, истината е такава, че онова, което съвременният човек е направил, е просто е махнал имената на божествата, в които са вярвали древните хора. Преди да ви кажа нещо за съвременния живот и как протича той в нашето общество, нека да ви кажа за три върховни божества, които са имали изключителна сила в ежедневния живот на древните хора. Първо ще ви говоря за боговете с имена, пък след това ще ви говоря за боговете без имена. Един от върховните богове, особено в Рим, тъй като Рим е била последната грандиозна империя, чиято култура ни е близка и позната, един от върховните богове и закрилник всъщност на Рим е бога Марс. Бог на какво е Марс? Някой може ли да се сети? На войната. Добре. На войната. И бог на силата и на властта. Така. Защо бог Марс е бог на войната и на властта и той е патрон на Рим? Ами защото Марс е абсолютната духовна репрезентация или духовната картина за културата на града Рим. Града Рим е иноваторство, завоевание, града Рим е власт и жажда за управление на целия свят. Ето защо не е чудно, че тези хора, в зависимост от своята култура, са си създали един бог, който напълно отразява и рефлектира тяхната култура и техния начин на живот. Той ги води, той ги движи. И сега, не знам къде е връзката, това е много сложно и сега нямам време да ви го изяснявам и да го изяснявам на себе си. Не знам дали Рим е създал Марс или Марс е създал Рим. Между другото, ако четете Библията, ще разберете, че Марс е създал Рим. Защото в Стария Завет Бог раздава народите на синовете си и в зависимост от това какви са ангелските принцове, духовните власти, на които е даден определен народ, определения народ развива определена култура и определен начин на живот и оттам тръгва цялата му история. Така че, ако четеме Библията, първо има Марс, а след това има Рим. И Рим е дете на Марс. Той е отпечатък на неговата култура. Сега, това е бил върховният защитник на Римската империя и разбира се, Марс е този, който е дал своето благоволение на римляните и те са ставали световна империя. Не всеки, който иска да бъде световна империя, става такава. Вземете за пример Израел. Израел в цялата си история живел с мисълта, че те са империята, че те трябва да бъдат господарите, а другите робите, но това в историята до този момент не се е случвало. Значи едно е да искаш, друго е да го можеш. Древна българска поговорка. Да. Едно е да искаш, друго е да можеш, трето е да го направиш. Нали? Така. Марс. Бога на войната. Разбира се, това не е ново. Вавилонците са имали бог на войната. Египтяните са имали бог на войната. Персите са имали бог на войната. Прабългарите са имали бог на войната. Латиноамериканците са имали бог на войната. Те, разбира се, обаче са имали
едно и също име, извинявам се, различни имена. Например, гърците са наричали бога на войната Ерес или Арес. Арес. Той е гръцкия еквивалент на Марс. Макар, че има разлики. Но, въпросът е такъв. Имаме една реалност с много имена. И на едно място го наричат едно, на друго място го наричат друго, но то е едно и също нещо, което витае над главите на хората. И ги кара те да искат да бъдат властни, да притежават власт, да стават кметове, да стават президенти, да стават императори, да завладеят света. Арийската раса, или френската революция, или френското Наполеоново нашествие, или испанските конквистадори. Има нещо над главите на човеците, което ги движи към експанзия, към завоявяване, към правене на война и, разбира се, нуждата от оръжия, нуждата от изобретение в името на военната техника, в името на човешката експанзия, в името на това по-силните да поробят по-слабите и така нататък, и така нататък, и така нататък. Афродита е следващото голямо божество в древността. Това е гръко-римското име, азиатското име е Диана. И вие знаете, че всъщност в Ефес е бил храма на азиатската богиня Диана, многогърдестата богиня, която представлява жена, чието тяло е гърди, защото тя всъщност е майката, от която случат всички хора. Тя е всъщност богиня на плодородието и богиня на страстната любов. Не е нужно да ви връщам пак много години назад, за да ви припомням там часовете по гръцка митология за Афродита и как тя излиза от морето и името ѝ е морска пяна и как тя става богиня на любовта, защото е най-красива измежду богините и всъщност как оттам нататъка Зевс има страшно много проблеми с нея, защото другите негови синове воюват помежду си заради нея и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но въпросът е такъв, че в древността всички, които са вярвали в възпроизводството, в силата на човешката любов, тая любов, която и до ден днешен продължаваме да пишем за нея, да пеем за нея, да й правим статуи, да правим какви ли не неща в нейно име, и тая тема продължава да е неизчерпаема, тя е обобщена в древността с прости имена. Афродита, Диана или така нататък. Богиня на любовта са имали и персите, и вавилонците, и египтяните, и червените индианци, и прабългарите, всички са имали. Сега, има една реалност, която обаче е назовавана с различни имена. Ето защо за Александър няма проблем да разбере, че богинята, в която е вярвал той Афродита, азиатците са я наричали Диана и той да направи в храма, в града Дион, свещения град в Гърция, който е съвсем недалеч от тук, между другото, в северна Гърция, храм на Диана. Защото Диана и Афродита са едно и също нещо. Отново, една реалност, която се усеща от всички хора. Силата на любовта. Силата на секса. Хората са разбирали, че това е могъща сила, че това движи хората, кара ги да направят или абсолютни безумия, или невероятни свръхчовешки подвизи. Има някаква сила. И хората в целия свят са разбирали това нещо. Ако се чудите откъде идва идеята, че проститутките днес са наричани жрици на любовта, това идва от култа към Диана или към Афродита. Част от религиозното поклонение и това задоволствие на мъжете е било свързано с преспиване с свещена проститутка. Тя е била жрица, пророчица. И там е имало полуосношение. И това е атмосферата, с която се е борил Павел, когато е създал църквата в Ефес. Нали? Пълна сексуална разпуснатост, за която четеме и в коринтияните. В Коринт всеки са всеки. И те си мисли, че като създадат църква, това продължава. Да, но не. Кой когото сънувал, това е знак от Бога. Да, в култа към Диана, да. Но не и в Христа. Нали? И знаеме как Павел подрежда нещата в църквата и им казва, до тука. До тука. Та, следващия бог, всъщност, името му ние го взимаме от Евангелието, но не знам каква е препратката, към кой е препратката, когато Христос казва, не можеш да служиш на двама господари. На Бог и на Мамона. Всъщност думата Мамон е древна семитска дума. Тя е характерна и за арамейския, и за еврейския, и за някои други производни езици на семитските езици, което всъщност означава пари. И
Може би не е имало точно такъв Бог, но когато Христос говори за мамона, той се отнася към оная сила, която в различните народи се нарича по различен начин, който е Бог на търговията, Бог на парите, Бог на просперитета, Бог на всички земни ресурси, Бог на предприемачите и на онези, които са в стокообмена. На едно място той е наричан с едно име, на друго място на друго име, но всички хора в древността са знаели, че има една духовна сила, която ръководи хората, кара ги да бъдат смели, да бъдат предприемачи, да рискуват, да инвестират, да печелят и така нататък, и така нататък, и така нататък. Добре, днес живеем в свят, в който няма богове. Няма бе. Няма. Имената са изтрити и няма такова нещо Бог. Микроскопа да е показал на някой, че има Бог. Така като гледаме навътре в нещата, някъде да го виждаме скрил се зад някой атом или молекула? Не. А някой телескоп да го е показал? Телескопа, дето гледа най-надалече, защото едното гледа навътре, пък другото гледа навън. Някой да е видял Бог да се е скрил някъде? Е, на нас не се иска там в небето да има някакви такива светлинни съзвездия, които приличат на небесен град. Може и да е така, може и да не е така. Но за сега никой телескоп не е доказал съществуването на Бога. Еми няма Бог. Телескопа го каза. Между другото, в Америка, като отидеш да си правиш документи, има някаква грешка и казваш, ма чакайте сега, тук не може, има някаква грешка. И знаете ли какво казват? Компютъра каза. Компютъра е казал и край. Това е. Значи не се вярва на човека, вяра се на компютъра. Защо? Защото той е механика, той не може да сгреши. Там алгоритмите, калкулациите, той ги прави без да се замисли. Човека трябва да кажа, бе, сега колко беше това плюс онова на квадрат на онова плюс минус онова. Трябва да се замислиш. Машината го изчислява. Така, телескопа каза, микроскопа каза. Няма Бог. Питам обаче, въпреки че сме изтрили древните имена на божествата. Въпреки, че на статуетката на Марс вече не пише Марс, има ли такава духовна реалност, която хората постоянно да воюват един с друг? Има ли такава жажда за власт, която ограбва съня на хората и им ограбва морала и им казва, ти непременно трябва да стоиш на това кресло. Това си е твоето място, бе, човек. Просто иди си го вземи. Ама как? Ама по какъв начин? Ама чрез кой бръчет или чрез коя стринка? Дали с джобно ноще или ноктерезачка? Или с базука? Или с атомна бомба? Няма значение. Токът си е твоя, ти трябва да си го вземеш. Преди десетина години бях просто шокиран от това как една бедна държава като Пакистан, в която хората са облечени само в разноцветности на сивото, където е пълна мизерия. Няма какво да ядат. Ядат само ориз и понякога ориз с ориз. Там има най-модерното въоръжение, което може да си представите. Там танковете просто си ходят по улицата. Най-лъснати, най-модерни машини, изтребители, джипове, какво ли не. И гледаш един народ, който няма какво да яде и си кажеш, абе, тия само на вторични суровини да си предадат танковете и там и оръжията за желязо, ми те ще си платят и външния дълг и хората ще се наядат и ще ядат и ориз. И още нещо, и боб, да кажем. Добре, това, че вече не наричаме нещата Марс, изтрива ли реалността на това, което в древността хората са наричали Бог или духовна сила, духовна власт? Добре, нека да ви питам нещо за Афродита. На Афродита и изтрихме името. Никой не вярва в тия глупави легенди за някаква красива жена, която излязла гола на остров Крит там от пяната на морските вълни и всеки се шашнал, и човек, и божества, и просто се смаяли от нейната привластителна красота, неустоима красота. Той Зевс би изневерил на себе си с такава жена. Неустоима. Добре. Това, че ние не вярваме в такива глупови митологични, митологеми, митологични истории, значи ли, че Афродита не е на улиците ни? Значи ли, че и до ден днешен нейния култ не е по-силен от каквото и да било? Пуснете си телевизора, отворете си вестника. Аз винаги съм се чул още от дете. Абе, как става така, че вестник за спорт отзад има две страници с голи жени? Какво общо има едното с другото? Какви са тия работи? Да е вестник психо, разбирам, а то спортен вестник.
билбордове за шоколад с гола жена, за паста за зъби с гола жена, за бойлери с гола жена. Така е, нали? Афродита е навсякъде. Просто сме махнали името й. Да не ви говоря, че всъщност най-печелившата индустрия след военната в Америка е порнографската индустрия. И ние живеем в след сексуална революция, в което всъщност вече имаме порнографска революция. В което деца на 10 години в класа на моето дете си разглеждат порно списание в междучасието. Или влизат в интернет сайтове и гледат такива неща. Деца на 10, на 12 години. То не знае момче ли е, момиче ли е, защото като погледне в гащите не знае как да се самоопредели, но гледа порно. И само след едно поколение това ще е забавно предаване. То ще, в ток-шоу вече ще има айде, приключихме с разговора, давайте сега да свършим работа. И то пред всички. Между другото, за шоу Big Brother да сте чували? Където е забавно да гледаш как се псуват и как си правят мръсни, грозни сцени, флиртове и вечер мучат под завивката. Това е реалността, в която живееме. Това е възпитанието на нашите деца, които ходят по улици в град и в култура и в цивилизация и във време, в което се счита, че няма богове. Няма богове? Хайде бе! Какво да кажем за мамона? За него можем най-много да се говори. Колко пъти човек си бърка в портфела и гледа, абе наистина ли са толкова парите, не бяха ли повече? Колко пъти си слага картата и гледа в банкомата и си казва, трябваше ми преведат тия пари. Какво става? Що да става? Какво да говорим за съвременната икономика, която си е създала разни машинки, в които се правят едни алгоритми на едни нереални неща, в които сме накарани да вярваме, че ги има, докато тях всъщност ги няма. Вижте, ако ние вярвахме в нещо, което е реално обезпечено с злато, в нечий трезор, в нечия банка, днес нямаше да говорим за икономическа криза. Нямаше да говорим за рецесия. Нямаше да говорим за банкрут на нации. И то забележете, кои банкрутират. Ония деца измислили цифричките и математическите алгоритми. Те, но вижте, те ще се спасят, защото те знаят кое копче да натиснат. Знаете ли всъщност какъв е резултата от икономическата криза в света днес? Създаването на четвърти свят. До сега говорихме за първи, втори, трети свят. За развити, развиващи се, неразвити държави. Днес говорим за четвърти свят. Четвърти свят са всичките държави, които са тотално банкрутирали и имат такива заеми към богатите държави, които следващите 3 билиона години няма да могат да бъдат изплатени. Защо? Вижте, когато боговете са имали имена, нещата са били в рамките на нормалното. Днес боговете нямат имена и те са в рамките на ненормалното. И днес има храмове. Храмовете на Марс са фитнес клубовете, например. С това не ги сатанизирам. Но там се създава идеята, че мъжа и жената трябва да е непременно мускулест. И непременно трябва да е напомпан от стероиди и в последно време трябва да е татуиран с най-различни чудовища, защото мускулите му вече не са достатъчно внушителни и застрашаващи публиката. Сега трябва да има и чудовища. Трябва да има змейове, лами, сатани, черепи, рога и така нататък. Сега, в древността е имало такава идея. Човек става такъв, каквито са боговете, на които се покланя. Според вас, ако видите един човек, който си е глътнал главата, за да си скъси врата, който носи, който се движи така, като че ли има обрив под мишниците от изпотяване, който е обул някакви маскировъчни панталони с кубинки до под колената и има джобно нощче, с което си вади, така си вади пясъка от под пръстите, което му висие така до коляното и в задължително в пикапа си има пушка двуцевка, това ще го видите в Америка, питам ви аз, изображение на кой бог е това? Добре де, нали няма такива работи? Как той може да бъде изображение на нещо, което го няма?
Сега питам ви, като си пуснете там канал, кой канал ви е, не знам, в зависимост от това дали сте Bulls.com, Viva.com или близо, къде са поп каналите? Където силиконовите богини показват джуки, дето викаше баба ми, устни няма да ги нареча, защото той такива устни няма, те са като два банана. Така. И те се тресат полуголи. С послание, вземи ме и ме изяш. Нищо, че имаш жена и две деца. Нали? Те изображения на кой са? На Диана, на Афродит. Да бе, нали нямаш такива работи? Нали ги няма тия работи? Микроскопа каза. Телескопа изрече. Какво да кажем за ония гелосан, намазан, изтупан млад мъж, който толкова си е повярвал, че си е купил Армани костюм, който ще го изплаща следващите 5 години и си е купил кабриолет, който ще изплаща следващите 35 години и сега живее нещо, което те първа ще трябва да има и носи часовник за еди какво си и той буквално е така на въздушни възглавници, стъпва като Исус по водата. Изображение на кой е това, според вас? На мамон. Добре де, ако няма божества, как тия божества се изобразяват в хора, които уж не им се покланят, щот ги няма, а пък са досушкат от тях? И както разбирате, това са трите типа хора, които разрушават света. Това са идолопоклонниците. Но ние, казва апостол Павел, не сме измежду тях. Ние не сме от синовете на гнева. Ние сме били като тях, но вече не сме. Завършвам, понеже проповедта ми, както обичайно, продължава повече, отколкото ми се искаше. Три неща, които като християни ни освобождават от зависимостта на тези божества, които са лъже богове, но ги има. И в никакъв случай не трябва да подценяваме силата им. Защото който каже, няма такова нещо, е най-лесната плячка за тях. Евреите са знали, че има един единствен Бог, но греха, в който са постоянно обвинявани, е греха на идолопоклонство. Добре, де, как можеш да знаеш, че има само един единствен Бог, пък същото време да си идолопоклонник? Задайте си го на себе си този въпрос. Нали знаете, че има един единствен Бог? Един Христос и Господ и един Святи Дух. Една единосъщна неделима троица. Един Бог, който плати цена да ни изведе от греха. И въпреки това, ние се завъртаме от тези водовъртежи, които храмовете на Марс, на Афродита и на Мамона създават около нас. Ние сме ежедневно в тая култура. И нас те влияния ни лашкат наляво и надясно. И това, че те са вече без име, не означава, че не действат. Че ги няма. И че ние сме застраховани от тях. Напротив. Христос проповядва за миротворство. Миротворците ще се наречат синове на Бога. Между другото, евреите очакваха Христос да дойде и да обяви война на римляните. Тоест, да покаже на Марс кой е по-силният. Христос обаче отказва. Казва, моето царство не е от този свят. Ако моето царство беше от този свят, сега слугите ми щяха са при тебе и да ти разкажат играта. Той говори с Пилат. Нали? Обаче, моето царство не е от този свят. И всъщност посланието на апостолите е послание на миротворство. Защото мъдростта, която идва отгоре, се сее с мъдрост от миротворците, казва Яков. Нашето евангелие Евангелие на мир, на умиротворяване на човека с Бога и на човека с човека и на човека с творението на Бога. Ние сме посланици на примирение, казва апостол Павел на онези, които са издигнали в култ Марс, Бога на войната, които спестяват пари за най-модерно въоръжение с цел да разпространят своята култура, да се наложат като доминираща класа. Така че истинската духовност е миротворската духовност. Някой ще каже, аз не участвам в никакви големи конспирации, аз не съм в някаква армия с някакви... Вижте, война се води на улицата. Ако си мислиш, че войната се решава в парламента или се води на бойно поле, нещата отдавна са стигнали до там, че войната е по пътищата, на улицата, на пазара, централния кооперативен пазар, на борсата, стоковата борса там, където се предават чушките и доматите. Улицата е във всички държавни учреждения, тя е под носа ни. Да не казвам, че за някои хора войната е в собствения им дом или в кооперацията. Война навсякъде.
Ако искате да ви покажа къде работи Марс, той е навсякъде. Той е абсолютно навсякъде. Защото махайки името му, хората вече не знаят, че това е той и той е той повече в живота им, от когато и да е било. Те му стават подвластни безкрайно по-силно. Същото и за сексуалната революция. Христос проповядва за чистота, като казва, чистите по сърце ще видят Бога. Чистите по сърце ще видят Бога. Затова Павел говори на коринтияните, те, които са сладострастни епикурейци, им казва, онзи, който се смушава с блудница или с проститутка, иска да каже в случая, едно тяло е с нея, но онзи, който се съединява с Бога, един дух е с него. А вие сте тяло Христово, вие сте храм на Бога. И Бог ще разруши онези, които разрушават храма му. С други думи, ако ти взимаш себе си и се даваш на някаква блудница и някаква нечиста жена и ти си 30 от списъка в деня, смятай как тя ще въздейства на тебе. И ти можеш ли да запазиш тази своя чистота, с която след това ще отидеш на богослужение при Христос и със своите нечисти ръце ще пипнеш от хляба и ще ти се каже, това се дава за прощение на греховете ви. Това може ли да се случи? Не може. Няма как. Затова християнската религия е изключително строга в това отношение. Защото всъщност ние сме спрели да бъдем поклонници на Афродита. Ние преосмислихме своята сексуалност и разбрахме, че това не може да се прави навсякъде с всички. Онзи ден, между другото, една сестра, която идва от село Бяла, едно малко село, започва да ми обяснява как в това малко затворено общество хора на пределна възраст си изневеряват на брачните партньори накриво и наляво. Наляво и надясно. Аз си казвам, чакай, сега на село всеки знае всичко. Еми нищо, вече никой не го интересува това. Представете ли си докъде са стигнали нещата? Аз съм чувал, например, че в Турция една жена не може да извика, примерно, мъж да й ремонтира бойлера. Или пералнята, или нещо. И тя не може да е сама в дома си. Защото задължително след поправката има многоточие. Светът е луднал, разбирате ли? Христос обаче идва и дефинира сексуалността и казва, даже вече многоженството не е разрешено. Бог го даде на бащите ви, защото бяха твърдоглави и не можеха да се въздържат. Но сега, връщаме се обратно към историята за затворението. Бог е създал един мъж и една жена и двамата ще станат една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разделя. Как разделяме един другиго? Еми е така, с безразборни връзки. Нали? С безразборни... Живеем в гнусно общество. Нещата вече са в гнусни измерения, от които ние трябва да се разграничиме. Защо? Някой ще каже, какви сте му, ти имаш две дъщери, едната ти е на 12, утре ще стане на 15. Как ще я опазиш? Ами като и говоря защо, а не като и кажа трябва. Като и обясна какво е човешката сексуалност и за това, че човек трябва да пази себе си чист и неопетнен за ония, с който ще прекара целия си живот. И ще обясна, че най-интимното, онова, което вижда само тя, най-интимното и най-личното може да се покаже само пред един единствен човек до края на живота. Защо? В името на психическото здраве, в името на чистотата на сърцето. Да не говорим за това колко бебета се жертват на алтара на Афродита. В името на това някакво сексуално желание да намери въплощение. Не е нужно сега да ви говоря за аборт. Нали? Ние четем в Стария Завет, Бог се разграничава от валовата религия, в която хората са хвърляли деца в пламъците на огнените ръце на статуята на Вал. Знаете ли с каква мисъл те са ги хвърляли? Ами, че той дава деца. Ние пак ще си направим други. Вижте как са мислили? Как мислят хората, които имат безразборни сексуални връзки? Голема работа, едно пък дете, друго ще дойде. Като че ли човек е някакъв конвейер? И то всъщност онова, което го движи, е желанието да преживее 2-3 минутно в най-голяма степен удоволствие с някакъв непознат човек. Това нормално ли е? Категорично не е нормално. И ние виждаме последствията му. Едни 5 минутки от живота могат и развалят следващите 50 години. Не е нужно да привеждаме примери. Гледайте Съдби на кръстопът и там ще разберете реални истории на хора. Онзи ден давах историята на едно 14-годишно момиче, което е родило дете и казва, това не е мое дете. Аз само го родих. И казва на майка ми, това е твое дете. Тя му е баба на 36 години. Каква баба си на 36 години? Човек. Но това дете няма майчински инстинкт. Ми как ще има? Тя трябва да играе с кукли Барби още. Тотална безотговорност.
И днес си мислиме, че всичко, което е нужно, е да имаме програми за това как се прави по безопасен начин. Вижте, ние отправяме послание. В училищата ни отправят послание. Да се прави на такава възраст е напълно нормално. Важното е да е безопасно. В църквата трябва да се говорят такива неща. Извинявайте, разголвам нещата. Защото лъже боговете са около нас и ние вриме и кипиме в религията на идолопоклонниците. Защото сме 2 часа при истинския Бог, но в останалата част от времето си ние сме в гнилоч, ние сме в мърша, ние сме в тотално разтление. Ако не е така, поправете. И въпросът е защо и кое ни прави резистентни към цялата тая гносотия, към всички тези лъжи богове. Еми ето, миротворство. Когато се стремиш към мир, ти прекъсваш войната. Понякога поемаш удар върху себе си. Аз това много съм го говорил. Кръста. Край на войната. Добре, убийте ме. Убийте ме, за да приключим с убиването. Това са думите на Христос. Нали? Чистота. Чистота. Чистете вътрешното. Чистете вътрешното, за да е чисто и външното. Това е посланието му към фарисеите. Разни такива козметични религиозни поправки на външния вид на никой не вършат работа. Това няма да спаси малолетната ти дъщеря от забременяване. И не й казвай какви гумени и балончета се продават в аптеките. Утре други ден ще са и в книжарниците, а след 50 години и в сладкарниците. Въпросът е те да разберат, децата ни да разберат какво е това нещо пола, защо го има, колко е интимно, колко е лично и колко е свещено. Какво да кажем за парите? Начина по който разпореждаме с тях. Цялото това задлъжняване към някакви компютри, в които един ден компютъра каза и край. Дължиш го и край, ти си роб, той ти си вързан. Щедрост. Мисли за даване, не за взимане. Ама аз нямам. Ми дай от нямането си, бе. Това пак е Евангелие. Тази жена даде от нямането си. Да даваш дори от нямането си, единственият начин ти да се съхраниш от този гнилоч на сребролюбието, който между другото според Павел е корена на всяка злина. Материализъм, въщомания. Купуваме, защото е намалено. То не ни трябва, може да ни потрябва. И така сме излъгани. И взимаме заеми от място, на което няма пари, ама ни казват, вижте, ние тук в компютъра ти давахме една цифричка. Бъди спокоен. Това е реално. И утре, други ден, компютъра каза. Роб до гроб да не бъде. Затова, нека да живеем разумно. И да знаем, че хората в света само са махнали имената на боговете, но са напълно неспособни да премахнат тяхното влияние в живота им. Не ме интересува как ще се казват, нито ме интересува дали въобще някак си ще се казват. Мене ме интересува, че за мен има един Господ, комуто служиме, в който вярваме и на който се покланяме. И само чрез Него, само държайки се за Него, като за спасителен пояс, ние се освобождаваме от постоянното господство на боговете тирани, които са около нас и присъстват по начин, по който никога не са присъствали в историята на човечеството. Нека се изправиме отново да признаем господството на нашия Господ Исус. Миротворство срещу войната. Чистота срещу сексуалните страсти и пороци. Щедрост срещу сребролюбието и желанието да имаш повече и да го държиш за себе си. Някой ще ми каже, че съвременните хора са нерелигиозни. Вижте, това е успокоението на робите. Аз нямам Бог, аз нямам Господа. Аз не съм жигосан. Аз като чета Откровение, има или белек на Христос, или печат на звяра. Аз средно положение не виждам. Или вяра в живия Бог, или си идолопоклонник. Средно положение няма. И това, че света се е станал технически прогресирал, еволюирал, това е осложнило нещата. Защото когато не приписваш име на един Бог, ти не знаеш къде е Той и как те сече. Така че, в борбата с нас, човеците, те станаха по-хитри и ни завладяха по начин, по който не сме и предполагали. Това и го казвам както за личния ви живот, така и това да го имате в предвид, когато говорите с един човек, който се самоопределя като невярващ. Няма такова нещо. Той просто служи на безименни богове. А те са жестоки и свирепи. И непростителни. Така че, нека с още по-голяма страст да се държиме за нашия Господ.
Неговото име е леко и неговото бреме е благо. Той ни е освободил от греховете ни. Той ни е направил чисти по сърце и ставайки наша жертва, поел удара върху себе си, за да ни направи посланици на примирение. Той ни научи какво е да си чист по сърце. И дори когато нямаше, той даваше от нямането си. Отново, за да ни освободи от господството на тираните. Слава да бъде на Неговото име. Исусе Христе, Сине Божий, на Теб се покланяме тая сутрин. Господи, ние отново признаваме Твоето върховенство. Ние отново декларираме, че няма друг Господ, няма друг Бог, освен Тебе. И тая сутрин ние отново се смиряваме по Твоята десница и Те молим, бъди господар на живота ни. И във всяко едно отношение, господарувай, царувай, властвай. Господи, искаме отново да приеме върху себе си, върху своите плещи, Твоето бреме, Твоето иго. Молим Те, Господи, да вкусиме лекотата на онова, което е Твое, благото на онова, което е Твое. Господи, аз се моля за цялата общност тука. Моля се да ни освободиш от тираничното господство на боговете в този свят. Ние Те молим да ни освободиш от боговете на войната, от боговете на секса и на лъжелюбовта, от боговете на имането, на просперитета, на вещоманията, на сребролюбието, за да бъдем единствено и само Твои. Миротворци, чисти по сърце, щедри. Това са Твоите, Господи. Боже наш, ние знаем Твоето име. Твоето име не е открито за света, но е открито за нас. Ние го носим на челата си, на ръцете си и Те молим, помогни ни достойно да живеем за званието, с което бяхме призвани. Всичко това се молим в името на праведния, на истиния свидетел, на Алфата и Омегата, начинателя и усъвършителя на нашата вяра, Исуса Христа, помазаника. И Църквата Божия казва Амин.